велики святи, всемогъщия Син и Божие, ние сме ти благодарни за тази възможност и привилегия, Господи, която ти ни дава, Боже, отново да бъдем събрани в едно, Господи, когато ни заставаме, Боже, пред Тебе. Боже, ние не търсим човещин, Господи, ние търсим, Господи, Твоето божествено общение. Самия Тебе, Господи, да потършим и Тебе, Господи, да угодим, на Тебе, Господи, да се предаваме и от Тебе да очакваме благословение. Господи, Ти си същината на живота и всичко, Господи, започва чрез Тебе. Затова нека на Тебе да бъде слава. Този час, Господи, и се издигаме пред Тебе и искаме, Господи, да дойде силата на Святи Божий Дух в събранието ни, Господи, Святи Боже. Това събрание не е човешко, но това събрание от Тебе, Господи. Затова нека да дойде силата на Святи Божий Дух да извърши работата си, Господи, която Ти го пращаш, Господи, да дойде помежду нас и да разтърси всяко нещо, което не е угодно, не е полезно, не е достойно за Тебе, Господи, да бъде премахнато. Моля Те, Святи Душе, ела и виж животът ни, ела и виж сърцата ни, Господи, за това, че Ти наистина, Господи, и днес ние решаваме да се даваме на Тебе, и днес да се оповаваме на Тебе, и днес да разчитаме на Тебе, и днес да изкажем, Господи, благодарността си на Тебе, защото, както казах преди малко, всичко чрез Тебе започва, чрез Тебе се живее и в Твоите времена е всичко. Господи, Ти си Бог от века и до века. За Тебе няма нищо невъзможно. И както каза апостол Павел, Господи, всичко в Твоята суверенна воля. Моля Ти, Господи, благослови народа си, Боже, изцелявай народа си, Господи, благослови народа си, Господи, Святи Боже. Благодарим Ти за тези чудесни слова, Господи, които казваш, че и болните, Господи, в Твоето име, Господи, ние ще бъдем съвършено изцелени. Господи, благодарим Ти, Боже, за Твоите благословения. Молим Ти, Господи, и ние сме, Господи, ние сме едно тяло, Господи, пред Тебе, и ние не можем да кажем на другата част, Господи, не ни трябваш, не можем да кажем на едната част от нашето тяло, не ни трябваш, но наистина, Господи, винаги и всички части са събрани в едно, Господи. Има силата, така, Господи, и ние като едно семейство Христово, Господи, като едно тяло Христово, Господи, ние издигаме глас към Тебе, благославяме Ти, Боже, издигаме Ти, Господи, казваме, нуждаем се от Тебе, Господи, да дойдеш в живота Ти, Боже, и да направиш несравнимо повече от това, което ни сте били очаквали. Господи, за Тебе няма нищо невъзможно. Не веднъж сме Те питали, Господи, колко си благ, милостив и любящ, Господи, към всеки един, който вика към Тебе. Вярвам, че тази вечер, Господи, Твоята ръка е протегната, Господи, и готова, както си казал на Мартивей, така да кажеш на всеки един от нас, какво искаш да те стара. Господи, ни казваме за съвършено изцеление, и ни казваме за съвършен мир, и ни казваме за съвършено благословение, защото, Господи, осъзнахме, че животът, човешкият живот, една пара, но живота в Тебе, Господи, е смисъл. Затова, Господи, ние имаме смисъл на живота. Ние да Тебе да търсим Исус Христос, този, който може да направи всичко, че не се заведе. Този, който може да направи съвършено изцеление, Господи. Но, Господи, ако си пък и река да премине през изпитанията, то нека да бъде Твоята воля. Може да благослови тази вечер словото си, и това слово, Господи, да рече в демощ, то нека да преработи и да дава плод вътре в нас. Благодарим Ти, Господи, че не изпитваш, благодарим Ти, че затвърдяваш, укрепяваш и
така да устояваме до край, защото ти казваш, онзи, който устои до край, той ще получи венеца на славата. Благодаря ти за всички мои брати и сестри. Благославяме ти, Боже, издигаме те, благославяме те, Боже, и в твоите ръце си оставаме. Моля си, Боже, в името на Христос. Амин. Амин. Слава да бъде на Господа. Амин, амин. Спрете ми моите кучи. Така. Слава на Бога. Днес с Божия помощ искам така да прочета едно предупреждение от Исаия, 5 глава. Знаете, понякога има стихове, които насърчават, има други стихове, които назидават, има други стихове, които не получават, има стихове, които не изграждат, но така иначе Библията има много стихове, много пасажи и всяко нещо Бог го дава във времето за насърчение на знание на Христовото цяло. И тук в Исаия 5 глава, 20 и 21 казва така, това са думи нашия Бог. Записано, че Исаия: горко на онези, които наричат злото добро, а доброто зло, които ще са тъмнината за светлина, а светлина за тъмнина, които ще горчивото за сладко, а сладко за горчиво. Горко на онези, които са мъдри своите си очи и които са разумни пред себе си. Така виждаме наистина, тук има предупреждение. Тези хора, които считат злото за добро, тъмната светлина, тук говори за едно преливане, ако мога кажа така. Или сега дума, ако гледам сегашното време, в което живеем, като че ли много лесно човек преминава от едно положение в друго положение. Правят се много компромиси с истината, с истинското учение на Христос. Много хора казват, сега живеем, наистина вече сме така по-свободни, ако мога така не, живеем под благодат и едва ли не. Законът той е в Стария Завет, сега вече наистина сме в друг период от време и така. Но вижте, без значение в какъв период от време живеем. Греха винаги е било нещо, което е страшно. Греха винаги отделя човека от Бога. А ако трябва да ска така, че Бог не може да гледа благословен на греха. Няма как да стане. Бог е свят. Греха винаги отделя хората от Бога. И тук каза, горко на тези, които наричат светлина тъмнина. И тъмна светлина, извинявайте. Сега дума, когато Бог говори за тъмна и светлина, тук ясно говори за беззаконие, за грях и правда. Няма как да се смешат. И сега ще кажа тези неща. Много пъти хората преливат и не осъзнават, получават една смесица. Уж сме християни, уж живеем в свят живота, също време допускаме толкова много компромиси в служението си. В живота си, като че ли стикаме се с това, ще казваме какво толкова, не, той Бог е добър, Бог прощава, но искам да кажа, така че Бог поругаем не бива. И наистина трябва да знаем, те стига са, така столото му казва, горко. Когато Бог каже горко, значи е страшно. Горко на този, който нарича зло добро, доброто зло, които ще тъмната светлина. Сега хора, които съзнателно избират да живеят по-разгорен, по-така свободен живот и също да казват, той Бог е мой баща, аз съм родил толкова години, познавам Бога, познавам Словото, какво толкова неща, че вършат това или това. Това е страшно, защото това самочувствие идва с времето, когато човек ходи на църква по-дълго време, да почне така, да има самочувствие, че по-добър от другите, ако мога така, и се появи една гордост и започва вече да правиш компромис с много неща. Обаче вижте сега, от тия 24 глава, 20 страници, отново говорят последното време. И отново тук става дума за беззаконието, за греха. И по нея ще мъжи беззаконието. Любовта му сочи около нея. Но който си до край, той ще е спасен. Така се умножи беззаконието. Сега, що е към тези неща? Що е важно? По времето на Ной, когато Бог видя Ной, погнeva цяло човечество, сърцата им беше само зло. Какво направи Бог? Взема Ной и неговото семейство, направи Ноев ковчег. Тогава спасиха Ной, жена му, тримата лошените и три сахи, 8 човека и животните заедно. И качи с много лека ръка казваме, Бог унищожи греха. Содом и Гомор, помните кой беше положението? Бог видя греха и отиде видя положението и заминаха. Содом и Гомор ги няма. Що е към тези неща? С греха шега не бива. Да, няма така, че няма праведен човек, който да върши да бъде не греши. Другият човек наистина да се старае да живее праведен живот. И някъде, ако се греши болно, неволно, нека се покая да положава. Но не може човек да избере да живее в грях и в беззаконие и да вижда, че наистина прави редно, да се нарича християнин. Да бъде християнин от 20 години верата или 15 верата. Няма значение колко си години верата. Има значение как се рече Христос, как ходиш с него. Няма пасото може да каза,
който устои до край. Какво значи да устоиш? Да стоиш в чистотата с Господа, в вярата, в светостта, да си да устоиш да го следваш. Защото винаги ще имам в живота ни моменти, в които нашия живот изпитанията, обаче въпросът е как реагираме на тях. Това, че под благодат, не значи да живеем беззаконие. Значи благодат, какво значи? Ще караме както знаем, пък той Бог е милостив, ще ни прости всичко. Това е залута, не е Евангелието. Словото Божие казва, това, че ние сме по благодат, не означава, че са болни да грешим. Не означава това. Нека Словото Божие ни казва, не се присявайте, карайте, Бог е добър, Бог е милостив, карайте както си знаете, Бог ще ви прости. Няма никакво такова слово. Напротив, всяка Словото Божие казва, бъдете святи, както аз съм свят. Навсякъде има така изискване за святост, за чистота, така че е важно истина. И когато говорим за християнския живот, нещо е важно да вземем, че живота на човека винаги има граници. И тези граници ги поставя Бог. Ще дам ли пример сега, погледнете, много такъв момента сме шофьори. Ето сега, примерно, взимаш кола, тръгваш. Там има знак 50, там е на 60, там е 60. Има един, който е промислил да има знаци. И когато пазиш знаците, това ти гарантира малко много да си само къде стрелно. Но ако ти нарушаваш знаците съзнателно, не спираш на стопа, там пише 50, ти караш 80, значи има голяма предпоставка да направиш катастрофа. Това е самата истина. Значи какво значи? Значи трябва да се съобразяваме с Божия стол. Това са знаците, които ни дава Бог. И аз искам да говоря за тази граница, която Бог поставя в християнския живот, границата. Докъде може човек да се допуска да върши слабости, да се подава на грешния, греховния живот. Защото някой казва, брат, той няма човек, който да не греши. Ама чакай сега. Това, че Словото Бог каже, че няма човек да не това не съзнава, че тази живее непрекъснато грех. Това не оправдава. Сега, Словото Божие казва, наистина, че от това, което четем тук сега и гледаме в Новия Завет, има едно размиване на границите между грях и кое е добро и кое е зло. Ще кажа защо, защото сега, примерно, преди хората, аз ще кажа, когато вярвах в Господ началото, преди повече от 35 години, тогава хората бяха качи по-консервативни, така държаха да се обучат така по-благочестиво, ако малко така, ставаха си кърпички на старите жени. И просто като цяло, църквата беше качи малко по-така консервативна и се отличаваше от този свят. А сега, ако поставите църквата и невярващи в едно, не може да личиш. Говорим външния вид, не говорим за нещо друго. Значи, що е към тези неща? Църквата трябва да върви към всякакви неща. Не трябва света да прилива в нашия живот. Вижте, аз съм казал много пъти. Корабът, това е в океана. Това е една църква в този свят. Когато църквата е над този свят, корабът ще потъва безпроблемно. Обаче, когато света влезе в водата в кораба, корабът потъва. Ще ми каже, ако света и греха влезе църквата върху на тази църква. Ще ми каже, не говоря като село, говоря всеки един трябва да се прави сметка какъв живот живее. С кого иска да бъде и да не размива границите. Ще кажа защо. Откровение 27, това е последната книга в Библията, казва така, и в него не ще влезе нищо нечисто. Става дума за небето. Значи виждаме, че на тази земя е времето, в което човек може да се покая пред Господа. В Евреи 10 казва така, и греховете и беззаконията ми няма да помня за винаги. Значи, това какъв си бил, какво си правил, какъв живот си живел, вече никой не го интересува. Бог ти прощава греховете. Бог ти умива твоето минало. Въпросът е, Бог го забравя, забрави го и ти. Много пъти хората, като че идейки при Бога, не могат да забравят миналото си. Винаги нещо има там, нещо останало. И много често понякога така волно-неволно с мислите си, с погледите си се връщат там, където са били. И за жалост понякога се грешават точно в този момент. Искам да ви кажа, гледайте напред и допускайте старите неща в вашия живот. Помните, когато ангел дойде при Лот, какво му помните? Лоте, бягай за живота си и гледай назад, да не погинеш. Той стих има сила и днес. Всеки човек сам бяга за живота си. Ако гледа назад, може да стане като жената на Лот, обърна се и остана там. Така че този свят, така че той се преминава, той заминава. Не обвързвай се сърцето си с този свят. Напротив, кажи, Господи, искам да бъда с Тебе. Искам да живея с Тебе за вечността. Помогни ми, Боже, преминах през тази земя. Петър каза, возимени, живейте като пришълци чужденци. Хора, които преминават, заминават. И тук това са предупреждения, които са за нас хората. Бог знае нашето естество,
знае нашите мотиви понякога, знае нашите слабости като хора. И тук предупреждава да не допускаме тези неща в живота ни. И тук следващия псалом 50 казва така, 21 стих. Представете си, ето сега нещо става в този живот и се грешаваш. Болно се грешаваш. И Бог не те наказва сега и си каже, значи, и то спът много времена. Това, че Бог не наказва веднага греха, това не значи, че Бог се гласа с греха, разберете ме. Бог никога не се гласа с твой грех. Ти можеш да живееш грех, но Бог никога не се съгласи. Виж кога сега казва така. Понеже сторил това и аз мълчах, ти си помислил, че съм подобен на тебе. Едно не, мило намеря, Бог не ме видя. Няма така нещо. Виж кога сега. Но аз ще изобличам и ще даде всичко пред очите. Затова разсъдете вие, които забравяте Бога. Да не би да ви разкъсам, без да се мери, кое да ви избави. И какво става тук? Това не ще игра работа, разберете ме. Щом сте с Бога, ще върши с Бога. А ако се живее в този свят греха, живей си. Но не идей ставаш да бъда християнин. Те не те ползва. Помниш Словото Божие казва, Господи, Господи, ни правиме трилиони, и Господ каза, махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. Грехът е това, което отделя хората от Бога, разберете ме. Не е това как излизаш, не е това как се казваш, не е това колко години си, не е това твоето социално или материално положение. Това няма никакво значение. Значение е къде е Исус в твоя живот и какъв живот живееш. Сега, ще говоря относно границата сега. Когато говорим за границата в този свят, това е властта и закона. Сега, ето, казах ето, когато един човек, примерно сега, говорим за светската власт. Всяка власт е поставена от Бога. Одобряваме или одобряваме, тя е поставена от Бога. И Словото виж кога сега за нас, човека в този свят. Всеки човек да се покорява на властите, които са над него. Защото няма власт, която да не е от Бога. И колкото и власт да има, те са отделени от Бога. Значи всяка една институция като цяло Бог е поставил. Сега другия въпрос е дали там хората, които са да те вършат работи така по-угодно. Въпросът е, че човек трябва да ходи покорство. И казва така, защото се който е против на властта, против се на Божията наредба, а който се против на щемникът, осъжда на себе си. Защото владетелите не причиняват страх на добрителите, но затвори се. Искаш да проче да не се боиш от властта, върши добро и ще бъдеш похвален от нея. Да. Значи виждате, като Словото Божие казва, да се покорява на властите. Ще дай пример сега. Властта като цяло каза, не лъжи, не кради. Много от законите в материалния свят, те се смятат от Библията. Да не лъжиш, да не крадеш, да не изнасилваш, да вършиш всяко лошо нещо, което виждаме в този свят. Бог предупреждава да не ги вършим. Защото който върши неща, има наказание, има затвор. Така че важно е ние като християни да пазим себе си. И сега, относно властите на такива неща. Всяка една власт е поставена от Бога. И ние трябва да се като християни да имаме сърцата си така богообязан към властта. И като се молим за нея, в същото време ходим в покорство на заповедите, които има. Така за така. И те обещавам преди всичко да отправяте молби, молитви, прошения и благодарение на всички човеци, за царе и на всички, които са високопоставени, за да преживеем тих и спокоен живот в пълно благочестие и сериозност. Това е добро и благоприятно пред Бога, нашия Спасител. Виждам, че ние трябва да се молим за нашите власти. Сега дума, ако някой ни харесва там, горе, не кажем, Господи, постави правилните хора на правилните позиции, да живеем по-спокоен живот. Ние се молим, разбира се. Разбира се, аз не казвам, че ние ще поставим от този този там. Нека се молим за властите. Бог наистина да постави хората, които имат страх от Бога и които наистина да служат на народа. Сега, има моменти, в които властите, които са над нас, когато се противопоставят на Божието учение, вече ни приеме Бог като по-голям авторитет от всяка една власт. Помните, когато Деяния 4 глава, 18-19, тук Павел и Йоан бяха си един човек, Бог и си разбираше всяк един куд човек. Начало всички се излатираха, след малко ги хванаха нашите хора, биха ги им казаха Божия нагоре в това име. И вземиха да проповядат. И Словото Божие каза, сега вижте какво става. Петър и Йоан, какво направиха сега? Те спяха да приказват. Те казаха така. И Петър и Йоан в отговор казаха, право ли е пред Бога да слушаем вас, а не Бога разсъдете? Защото ние не можем да не говорим това, което сме видели и чули. Сега дума, когато властта каже, няма да се съберете, няма да говорите, няма да вярвате в Бога, няма да правите нищо, вече ние приемем страната на Бога. Да стави се всяка една власт, която се става срещу Бога. Това е така, когато се противопоставят властта с Божията наредби сега.
В Деяния 5 глава, 29 стих, тук даже казва, че когато ги хванаха, им казаха така: строго запретихме да не получавате в това име, но ето напълни сте Иерусалим с учението си и възнамерявате да докарате върху нас кръвта на този човек. Виж какво отговори кръстите. А Петър и апостолите в отговор рекоха: подобава ли да се покоряваме на Бога, а не на човеци? Толкова край. И после ги вкараха в затвора, биха ги и ги пуснаха. Въпросът е, човек трябва да стои твърдо в позицията на вяра в Бога, да е прави компромис с неща. Сега, това, което мога да кажа като закон от Библията, мога да кажа наистина като граница, това е закона, Моисеев закон. Сега тук не става дума за спасение, тук става дума за моралните принципи. И те са валидни и днес реално. Не лъжи, не кради, не убивай. Това е неща, които са сериозни неща. И ако човек върши такива, се решават тези неща и не се окаже на друго място. Поради това, че не се е покрил на Господа. И тук сега само ще прочета. В Римляни 3 глава, 20 казва така: защото ние една твар няма да се оправдае чрез него, че излезе искрено от закона, понеже че закон става само познаването на греха. Така че законът беше, това е Божии принципи, които показват стандарта на Божия стандарт на човека. Но самия закон не прави човека по-добър. Именно за това да дори Христос и даде благодат. Сега, законът като цяло беше даен се изяви греха. Сега ще даме някой да каже върху закон, защото понякога ние с тека ръка казваме: от този закон на Стария Завет и на нас на ползва. Тя ще има за какво става въпрос. Сега да кажа, че и закона и благодата дойдоха от същото място, от небето. Така че, нека прием какво става да отвори така. Тогава, що се даде закона? Галатяни 3:19. Прибави се с цел да се изведат престъпленията, докато дойде потомъкът, на когото бе дарено обещанието и беше прогласен от ангелите син Галатяни. Сега дума, потомъкът беше Христос. Сега, закона изявява греха. Показва реално състояние на човека. И човек казва: аз не мога да спася. Аз сам не мога да се променя. Исус да й казвам: аз дойдох да спася. Аз ще умра вместо тебе на кръста на Голгота, защото заплата на греха е смърт. Той умря вместо нашите грехове, взимайки товара на греховете на целия свят, и всеки един, който приеме Христос, реално приема неговата правда. В Словото Божие казва така, 2 Коринтияни 5:21, че Бог направи грешен онзи, който не е знал грех, да ставим чрез него ние правилни пред Бога. Той взима греха на целия свят и който да приема, получава правдата от Господа. Слава да бъде на Господа. И сега, вижте си още някои неща, искам да кажа в Римляни 4:15. Говорим само за закона сега някои неща и после ще приемем вече малко по-сериозно към другите неща. Понеже законът докарва не обещание, а гняв. Но където няма закони, там няма нито престъпление. Сега да представете си, прямо каза за колици. Ако някой тук мине с 200 км в час, а няма никакъв знак, и там успее един полицай и каже: ти караш много бързо, и ти ще казва: що бързо? Откъде знам аз колко да карам? Няма знак. Никой не го предупредил. А за Словото Божие има толкова много знаци и предупреждения, чрез които Бог иска да напази в този път, който вървим към небето. Сега, Галатяни 2:16 казва така. Галатяни 2:16. Като знаем, че все пак човек не се оправдава чрез дела от закона, а само чрез вяра в Христа Христа. И ние повярвахме в Христа Исуса, за да се оправдаем чрез вяра в Христа, а не чрез дела по закона. Защото чрез по закона няма да се оправда никоя твар. Значи, може да чрез закона всеки ден. Може да правиш какво ли не. И това няма да се оправда закон, защото закона няма функция да спасява никой, разбирате ме. Спасението е само чрез Христос. Слава да бъде на Господа. Сега, относно това каква работа върши закона, вижте, Римляни 7:12 казва така, Римляни 7:12. Това са стихове, които наистина дават една по-добре разбиране за закона. Тъй, защото законът е свят и заповедта е свята, праведна е добра. Законът е свят, защото източникът е свят. Идва от Бога. Но законът имаше време и място тук, край. До Христос. Когато Христос дали вече законът свърши работа. И вече какво става? Ще в Лука 16:16 казва така. Лука 16:16. Сега ще дам пример за това, което говоря. Лука 16 казва така. Закона и пророците бяха до Йоанна. От тогава Божие царство се благовестява и всеки на сила влиза в него. Виждаме, че законът показваше, че сме грешни. Обаче, когато приемем Христос, вече на сила, човек трябва да се насили срещу старен живот, срещу греха, срещу това твоето минало. Започва нов живот. Наистина това е, че твоето решение да бъде с Господа. И сега ще дам един пример със Словото Божие. Бог извика
Израел от робството. Бог извини Израел от робството, но после им даде закон. Защо? Не бяха свободни. Виж, ще ви кажа защо. Това, че Бог те е избавил и те е спасил, това не значи, че ти можеш да виж как си искаш. Не е така. Значи, законът беше дан чрез Моисей, а благодата и истината дойде чрез Христос. И вече наистина виждаме как благодата изпълнява закона, ако мога така. И в Римляни 13 глава именно говори за любовта. И наистина, ако ти обичаш ближния си, ако обичаш хората около себе си, ако покажеш любов, реално ти изпълняваш закона. Този, който обича не краде, този, който обича не убива, този, който обича не прелюбодейства, този, който обича наистина почита. И така Словото Божие казва така. Римляни 13, 9-10. Поне заповедите, не прелюбодействай, не убивай, не кради, не пожелавай и когато да е била друга заповед, се заключава в тези думи. Да обичаш ближния като себе си. Любовта не върши злом, но ближния, следователно, любовта изпълнява закона. Слава да бъде на Господа. И нещо повече. Закон и благодат, може да заповеди и любов. Сега може някой да се пада, ти напред, това е заповед. Но когато Бог ти говори чрез благодат, той вече с любов върши всичко това. В Галатяни 5-6 казва така: вяра, която действа чрез любов. И вижте сега, в Словото самия Господ Христос, когато проповядваше Словото Божие, и едни от хората, които слушаха, бяха юдеите, книжници, фарисеите и народите в село. И той им каза на тези хора, които бяха покрай него. Тогава им каза, правите така. Тогава Исус каза на повярват него идеи. Ако прибъдете в мене, моето учение, наистина сте мои ученици. Виждаме, че ако каза, ви приемете учението ми и живеете по него, вие сте мои ученици, мои последователи. И после каза така: и ще познаете истината. И истината ще я направи свободна. Значи виждаме, че Божието Слово и истината и свободата вървят ръка за ръка. Чуваме за Бога, приемем Словото Божие, четем го, разбираме истината и идва свободата вече. И когато сме кажем, че сме свободни, вече сме свободни не само на думи, не сме свободни на греха, вече сме свободни да живеем живота в правда и чистота. Не както остане свят. Вижте, ще прочета език при малко, ще да прочитам, го прескочих в 2 Коринтяни, 5 глава, така, само извинявайте. Да, 6 глава, 14 казва така: не се прилагайте заедно с невярващите, защото какво общо имат свет правото през законето или какво общо има светлината с темната. Невярващите мисля в този свят може да са много добри като хора, може да вършат много добър живот, да живеят много добър живот в своите очи, но това са невярващи хора. Няма как да съобразяваме с техния начин на живот, да следваме техните идеи, техните стандарти и техните мисии. Не ми жив Господ. Нашият ум, нашата мисъл, всичко е към небето. В Колосяните века така, тези, които са народили, казват: мислете за горното, а не земното. Земното е временно. Той начало на край, а горното там е вечността. Важно е как ще се сним при него, как ще... И това е важно, когато говорим за важен живота, който вече излиме да живеем. И тук в Писание, човека, тук ще прочитате тези няколко стиха, те са буквално практически начин на живот. И казва така: затова като отхвърляте лъжата, говорете всеки измени си истина, защото сме части на друг. Виждаме, че нещо, което трябва да отпадне лъжата. Понякога хората казват: ама аз се обичам да послугвам, има благородна лъжа, няма такова нещо. Библията казва, че баща на лъжата е дявола. Когато ти избираш да лъжиш, ти пащаш дявола за ръката и казваш: ела сега ми кажи най-хитрата лъжа. Няма такова нещо. Лъжата трябва да бъде от християнски живот. И трябва да допускаме. И казва така: затова като схвърлите лъжата, и после казва така: гневайте се, да без се грешавате, слънцето да лезе в раздеванието ви. Това е много важен стих. Гневайте се, без се грешавате. Сега ще кажам, че там, какво значи без се грешава, се гневиш? Понякога човек се занимава на греха. Аз примерно сега, когато някой говори против Бога, идаме да, какво да я кажа, съсед ми се къса. Като каже: ви така, като хули Бога. Когато човек се гневи срещу греха, това е нормално. Знаете, пример сега, два примера набързо. Когато Израел бяха изведени от Египет. И тогава, когато, искат 32 глава, когато Моисей беше чрез една стоя при Бога да вземе заповедите, тогава какво бяха не народ? Казаха народ: сега събери златото, например, тук къде е на теле, това е нашия Бог, който не извери. Какво направиха? Направиха, поклониха му се и почнаха да играят. И тогава Бог каза: и вижте това, че какво направиха. И тогава Моисей се издол, беше с заповедите, едно се изрази и ги чупи. После ги чупи Бог подаде нови.
После така, Моисей се разними против греха, който бяха сторили. В Новия Завет, на два пъти виждаме Христос влиза в храма. Какво прави? Взима камшик, почва да бие хората вътре в храма, да ги гони. И каза, вие тук примерите, бащиния ми дом, разбирашки вертеп, а това се нарича молитвен дом. Когато в църквата, в Божия храм, свършат неща, които са нечестни, нередни, Бог се противи. И нормално е ние като християни, когато виждаме някои нередности, наистина да не преминаваме така много леко. Наистина да заболим, да бъдем коректив за хората, чрез които наистина Бог се така, ако може да помолим по някакъв. И каза така, нито давайте място на дявола, който вече дава стъпките. Който е крал, да не краде. Значи лъжата, кражбата, как станете? Това е дявола. И когато човек върши неща, буквално прегръща дявола и седя с него. Вижте, деца брава, Йоанна 10 казва така, край се идва за какво? Да открадне, за коли и да погуби. А Исус каза, аз да дадам живот изобилен. Това е контраст. Или избереш Христос и живееш живот, или оставаш дявола да манипулира и почваш да крадеш, да лъжиш и да правиш много неща, които си правили преди. И каза така, а по-добре да се труди, като върши сред себе си. Виждаме, че той каза, който е казал да не краде вече, но дава изходния път, каза така, по-добре да се труди, като върши сред себе си нещо полезно, за да отдели на този, който има нужда. Виждаме, че тук не е само да виж само на себе си, но да можеш, чрез твоя труд, Бог те е благословил, да можеш да виж на този, който има нужда. Ще ви казвам тези неща, вижте, това са важни неща. Понякога Бог дава, например, хора таланти, дарби, умеят да работят, умеят да правят пари. Това е различно от Господа. Обаче целта не е тези пари да влядат само в тебе. Бог ти даде толкова необходимо, но да можеш, има хора, които са куци, сакати, слепи, сиромаси, недъгви, има толкова хора около нас. Това са хора, които нямат къде. И Бог дава на този, който и може да направи нещо, повече отколкото му трябва, да може другия да бъде нахранен. Помните богаташ Лазар? Богаташ имаше много. Не познаваше Бога. А Лазар нямаше нищо, не познаваше Бога. И Бог се грижеше, че с богаташа да има за да парче хляб. И ще почна да казва така. Никак дилото му не е за устата. Това е много важно какво говорим на това. Важно е какво говорим. Понякога хората с негодованието си, негативизма, битсови, други неща, отдумвания, клюки, понякога сме по-лоши от тези, които са хора в света. А това са неща, които трябва да отпадат нас. Не трябва да допускаме. Понякога има хора, които стоят така компания, даже да вземат участие, те им достава удоволствие, че някой говори срещу някой и там охотно е там. Словото бъде къде не се участват с такива хора. Ако някой върши нещо, напусти компанията, не е място за тебе. Така че важно е човек да пази себе си. Не каза, никой гнила да остате, но това, което е добро за съзидание, спред нуждата, за да принасяте благодат те, които имат нужда да душат. И не оскърбявайте Святия Дух. Значи, вижте какво става така. Святия Божий Дух живее в нас. И когато ти вършиш неща, когато говориш лъжа, когато се гневиш и се грешаваш, вече да остане гневът в греха, и даш място на дявола, като крадеш и вършиш от дома си други неща, по този начин дявола идва в този живот. И наистина тя е страшно отбрително. Отеготявата, обременявата, има хора, които свалят депресии, точно по тези неща, защото допускат. И така, не оскърбявайте Святия Божий Дух. Представете си, лично поканим в нашия живот, защото в нашия живот и не даваме място на дявола, като вършим лоши неща. И това е страшно. И каза така, виж, дава изходния път. Всяко огорчение, ярост, гняв, вик и хула, заедно с всяка злоба, да се махнат от вас. Това са нещата от стария човек нас, от старата човешка път, грехната природа. После да отпаднат. Напротив, а бъдете един към друг, благи, благосърдни, прощавайте си един друг, както и Бог Христа е прислал на вас. Виждаме какво става. Понякога хора така там, брат Фари, ти не познаш ли кой става, той ме нарани, как да му простя. Знаеш ли, има са хора, които съм родител във времето, като бях монтьор в една фабрика, имаше двама братя, живееха в една къща. Двама братя, бяха на възраст. И един да живее един брат, другия да живее другия брат. Скарали се на време за нещо и не си приказаха. Може да си представите, разминават се по стълбището и не си приказват. Това бяха двама братя. После един брат почина, другия даже не отида по времето му. Това са реални работи. Така че не трябва да допускаме такива неща. Ако Словото Божие казва, не се огорчавайте. Напротив, обичайте се, претърпявайте си един друг с любов, прощавайте се, нагоре надвижвам. Ако Бог живее в тебе, непременно ще се научиш да прощаваш. И сега,
искам да кажа някои неща. Свободен от греха или робен на греха. Това е много важно. Какво избираш да бъдеш? Свободен от греха или робен на греха? Много лесно хората казват, аз съм да свободен от греха. Добре, бъди свободен. Значи, какво се да бъдеш свободен? Да даваш място на греха в своя живот. Това, което си бил преди, това, което си вършил незнанието си, вече край, от живо. Кажи, аз искам да бъда това. И Словото Божие казва така, защото от какво те победи някой, да това става роб. Сега, ако ти си победен някакъв грях, ти може да кажеш, аз не върша всички ги оставих, само не оставих. Ама той са един, два, пет, това няма значение. Сега дума, просто трябва да, това, което е, говориш като слава, да кажеш, Господи, помогни ме. Аз не искам да отида в ада, поради това, което върша. И ако тя става, поставим вечността, отдолу става греха, ще видите греха колко е лек, той просто не се струва. Това е солидно, вечност. Няма чала, няма край. А така някакъв мимолетен грех, който искат да върне обратно там, където си бил. Така че има начин. Има начин, когато човек се противопоставя на греха, нещата си идват на място. В 1.8 ще казва така, ако синът ви свободи, ще бъдете наистина свободни. Слава да бъде на Господа. И важно наистина като християни да се умеем, да се противопоставяме на всяко нещо, което би ни отдалечило от Господа и което наистина би ни накарало да живеем живот, който не е огънен пред Бога. В първия на трета човек 5 си казва така, всеки, който върши грех и върши беззаконие, защото греха е беззаконие. Знаете, че той се яви да носи греховете, в него няма грех. Какво да правим тогава? Значи всичко това, което имаш като товар в своя живот, какво си свършил преди, това, което си още тежи, предай го на врагата на Господа. Изповядай го пред Господа и кажи, Господи, помогни да го оставя. В Притчи 20:13, задния стих за покаяние, казва така. Който крие престъплението си, няма да успее, а който изповяда и остави, ще намери милост. Колко елементарно казва. А ако се криеш, никой не ме видя, ние ще правиш някои неща, които са грешни, но никой не те видя, пак ме намера. Ама чакай. Пред Бог номер не минава. Бог не е за подиграване. Така че е важно наистина, ако имаш някаква слабост, моли се на Господа. Бог бъде къде да даде сила, да се отръщи от това. Защото наистина това е важно за нас. В Евреи 10:17 прямо как стиха. Греховете и беззаконията ми няма да помня за винаги. Значи идайки при Бога, това е пътя. Изповядаме пред Господа греховете, слабости и ги оставим ръката на Господа. И Господ казва така, а Господ е духът, и където е Господен дух, там е свобода. Божия дух идва в нас. Вече ти свободен от своите мило, от греховете си. Не същия там. В първия на 4 казва така, този, който е във вас, е по-велик от този, който е света. Значи в този свят е дявола, нещи духове, дявола, сатана и там демони, всичко това остават неговите. Но не знаем, че има Бог. И всеки дух е по-силен от всичко. И се иска да се насилим против вярата, се противопоставяме. И Галатяни 5:13 казва така, относно свободата. Това е важно, вижте, трябва да разбираме и трябва да живеем в нея. Галатяни 5:13 казва така, защото вие, братя, на свобода бяхте призвани. Само не употребявайте свободата като повод за огаждане на плътта, но с любов служите на един на друг. Значи повод за огаждане на плътта, какво значи? Свободен съм да върша това или това. Свободен да върша това. Чакай. Бог има неща, които ти забранява, а ти кажеш, аз съм свободен да ги върша. Ама тази свободата не е от Бога. Сам може да решиш да вършиш нещо, което не е угодно пред Господа, но това не те оправдава. Така че човек трябва да пази тези неща. В Галатяни 5 казва така, стойте проче твърдо свободата, за която Христос ви освободи, и не се притича от това подобского, не се вършите от там, къде си били. Така че това е много важно да се мини някакъв християнин да решим. И самото благовестие е това, което взе хората на две. В Коринтияни 1:18 казва така, словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а е Божия сила да спасене тези, които вярват в Него. И така, важно е истина, ние като християни, да осъзнаем, че грехът това е термината, светлината е Христос. Наистина, сами да изберем на къде да потъваме. Сега, тези, които са в греха, тези, които живеят в греха, не се притесняват. А тези, които са Христови, те вече имат наистина в сърцето си жажда да ходят в светлата чистота. И тук в Словото Божие казва така, към Тит казва така. Защото се яви Божията благодат, спасена всички човеци. И ни учи да се отрешим от нечестието и световните страсти и да живеем разбрано, правилно и благочестиво в настоящия свят, ожидайки блажената надежда, славното явяване на нашия Господ, велик и Спасител Христос, който даде себе си за нас, за да ни изкупи от всяко беззаконие и очисти себе си, люди за свои притежания, реално си за добри дела.
Виждаме какво става. Той направи всичко така, което никой не може да направи, той го направи. Накрая той каза, свърши се. Той завърши изкуплението. Така че от нас се иска да помагаме на Бога. Бог се да се доверим просто. Да се доверим, да следем всичко в Неговите ръце и Той наистина, който има силата да ни помогне. Ще дам два примера само кратко. Пример за хора, които избраха да не преминат границата. Ще дам сега пример сега. В Битие 4.7 каза така. Помните Каин и Авел. Бог каза на Каин. Защо си навъсъл? Ако вършиш добро, няма да бъде прието. Жертвата, която даваш. И тогава той му каза, греха лежи при вратата и като те стремено тя гладееш. Това бяха думи на Бога. Но какво бе Каин? Каин отиде уби брат си на нивата. Той не се огладя. Но има други хора, двама, които са пример. Йосиф, Битие 39 глава, няма да чета, да не отида много голем. Той беше предаден от братите си, беше първо в Рома, оттам предаден на медианците си, оттам беше предаден на Петефри и Петефри му подобри целия си дом. Беше млад мъж, красив, симпатичен. Затова Петефри се опиташе всеки да го изкуши. Дърпаше го, да рега с нея. И той какво каза, знаете, как да се греши на моя Бог? И той не се греши. Тя после набеди, той после в затвора, но така историята продължава така. Тя е много интересна. Може да чете в Битие от 37 глава. Но като цяло искам да кажа, той не допусна да изкуши. Също има един случай, седрах Месах и Авденял от тримата приятели. Времето на Даниил, когато стана много хора направи един образ и каза, когато се свирят тръбите, арфите, гитарите, тъпаните, всички долу. Представете си, всички сатрапи там областни управители събрани, всички долу, само 3 глави горе. Това бяха нашите момчета, тримата. И тогава казаха, царю, има там 3, които се покланят. И царя каза, за вас втори път ще просвият тръбата. Те каза, не втори път. Колко да струва, няма да се поканим. Писано е, на Господа нашия го се поканим. И нашия Бог може да спаси. Даже да не спаси, няма да се поклоним. И виждаме, тези хора устояха в истината. После хвърляха в пещта, но Бог беше с тях и Бог наистина ги спаси. Какво се да кажем? Когато човек стои твърдо във вярата, какво да идва в живота му? Бог ще го опази. Но се иска да стоим твърди. Вижте, че кажа, разбира се, някой ще каже, тези истории са, не ги знам наизуст вече, от много повтаряния, но това са реални истини. И наистина човек трябва да разбира, че това, което е написано, това, което го знаем, това е било реално или не. Тези хора са стояли пред огнената пещ и пред образа. И казват, ако не се поклоните, се минавате там. Те казаха, нас не на пеща. Ние ще се поклоним нашия Бог. Той знае как да не избави. Това е вяра, разбирате ме. И направиха, и преминаха границата. В 1 Петро 5.8.9 така. 1 Петро 5.8.9. Това са едни от последници, които ще прочета, защото става много проповедта. Каза така. Бъдете трезви будни. Противникът ви, дявола, като не беше толкова обикаля, търси кого да погълне. Съпротивете се нему, стоейки твърди във вярата, като знае, че същите дане се поднасят си от братите по света. Сега едно куче, когато именно в Бог създание, много пъти прави компромиси с това или това, обаче разберете ме. Това, че си болен, това, че преминаваш през изпитание, това не лъжа силата на Бога. Напротив, викай към Господа. Причи, така, теготата смирява човешко сърце. Понякога, когато точно с теготата, това е момент, в който може да викаш повече към Господа и Бог наистина ще даде изходния път. Сега, ако гледам Словото Божие, Бог поставя граници. Има първи ден последен, това е човешка история. Начало и край. После, Бог поставя граници в човешкия живот. В Йов 14 казва така, че Бог е поставя граници, които човек не може да премине. Раждане и смърт. Това е истината. В тези граници, разбира се, има нещо, което може да избереш. Вечността. И това е наистина, което Бог иска. Амос 5 казва така, потърсете Господа и ще живеете. А Римия 12 казва така, и ще ме потърсите, и ще намерите, когато те потърсите с цяло сърце. И аз искам така завърша с накратко, за да направя на резюме. Живеем във време, в което граници се размиват. Кое е добро, кое е зло, кое е грех, кое не е. Много че се размиват. Но разбира се, от нас се иска да оправим хората, кой как живее. От нас се иска да опазим себе си. И ако засветне хората е нормално да живеят в грях, то църквата и християните не е нормално, защото в Римляни 6.20 казва така, че заплатата на греха е смърт. А Божия дар е вече живот в Христос нашия Господ. Нека Бог да благослови. Нека да пазим себе си, да не преминаваме граници, за които Бог не предупреждава. Нека Бог да благослови. Нека се молим сега кратко.
Святия Небесни Татко, пред Тебе се може в този вечерен час. Молим Ти, Боже, днес